ластик. Играе се от 3 или 4 деца, като или всяко играе за себе си, или е по двойки. Две от децата държат ластика и спънат, като други две прехвърлят краката си над ластика по определен начин. Целта е да не се докосва ластика. Има различни нива за височина на ластика, като се започва с първо ниво, което е на глезените. Всяко следващо ниво ластикът се вдига, докато не стигне нивото, в което ластика се държи с вдигнати ръце горе. Не можеш да си помагаш с ръце чак до последните нива. По време на преместването на краката, децата казват различни стихчета, понякога и във вид на песнички. Дама. В играта участват две или повече деца. Полето представлява квадрати с числата от 1 до 10, които са начертани с тебешир, един до друг или един над друг. Там, където има едно квадратче, се стъпва на един крак, а където са две, на два крака. На връщане играчът се спира преди квадратчето, в което е камъчето, и докато е на куц крак, трябва да се наведе и да го вдигне. После се връща до началото и продължава с номер 2. Ако играчът хвърли камъчето си извън очертанията на желаното от него квадратче, стъпи в квадратчето с камъчето или настъпи очертанията на полето, губи реда си и започва следващият участник. Сидже. Броят на участниците трябва да бъде повече от 2. Един от играчите застава пред другите и подава топката на първия подред играч и казва: ти ще се казваш Елица. И ако не искаш това име, отхвърляш топката. Ако го искаш, хващаш. Така може и за професия, и за облекло, град, в който живееш и други. Ако се стремиш да хващаш топката всеки път, когато ти кажат Сидже, можеш да направиш доста интересен измислен живот за себе си. Криеница. Можете да играете криеница навсякъде, стига да имате 3 или повече души. Играчите избират един, който да брои до 20 секунди или повече с затворени очи, а останалите се крият. Когато свърши с броенето, дава знак на останалите играчи, като се провикне, че почва да ги търси. Когато търсещият открие някой от другите играчи, трябва да се върне на първоначалното място на броенето и да обяви името на открития или да го докосне. След като бъде открит играчът, трябва да помага на търсещия да намерят и останалите играчи. Ако и последният играч бива намерен от търсещият, тогава този, който търси, печели. Но ако така и не е намерен и търсещият се откаже, тогава този играч печели играта. Народна топка. Изберете 2 отбора. Те могат да бъдат равни по брой играчи или да има леко преимущество на един от отбор. Задайте игралното поле. То може да бъде в градина, двор или на стадион. Игралното поле трябва да е достатъчно голямо за играта. Играта започва, когато единият отбор изпрати топката към другия. Целта е да се предаде топката между играчите на отбора без да я хвърлят на земята. Ако топката падне на земята, това се брои като грешка. За улучен се смята всеки играч, докоснат от хвърлена от противниковия отбор топка, преди да е паднала на земята. Докоснат от топката играч не се счита за улучен, когато улови топката от въздуха или след като го ударила бъде уловена от негов съотборник, преди да е паднала на земята. Играта продължава, докато единият отбор не натрупа достатъчен брой точки, 7 или 11. Стражари и апаши. Децата се разделят на 2 отбора. Едните са стражари, а другите апаши. Стражарите броят до 10, а апашите се крият. След това обратното. Стражарите гонят, а апашите бягат. Когато ги хванат, казват: стражарска марка Бум Печат, ти вече си наш играч. Картоф. Правилата на играта са много лесни и разбираеми.
Нареждате се в кръг и започвате да подавате топката си избрано от вас темпо. Който изпусне топката, застава в центъра и при следващото хвърляне от играч той може да избере или да подаде на съседчето си, или да улучи застаналият участник в центъра. Ако застаналият в центъра играч хване топката, се разменя с играча, който му е хвърлил. Момче, момиче, цвете и прочее. За тази игра ви трябват минимум 4 участници. Първоначално от всичките участващи се избират 2 на случайен принцип, които да намислят число от 1 до 100. Те трябва да го обсъдят настрани, за да не ги чуят останалите. След като тези 2 човека са намислили числото, всички подред от участниците ще назовават число от 1 до 100. Ако назоваващият каже число и то е по-малко от това, което 2 души са намислили, те казват нагоре или надолу. Колкото повече хора назовават числа, толкова по-голяма вероятността ще е да оцелят това, което 2 души са намислили. Който оцели числото, той ще има възможността да избира между дадените категории – момче, момиче, цвете или проче. Ако печелившата избере момиче или момче, 2 души, които първоначално са не мислили числото, трябва да му предложат 2 имена, от които да избере. Ако избере категорията цвете, всеки от 2 човека трябва да му предложат вид цвете. А проче е категория, която може да включва всичко – филми, храна, песни и така нататък. Който избере печелившото от 2 и техните предложения, той ще намисля следващото число с него. Топло и студено. Някой скрива среден по големина предмет – ябълка, химикал, топка. След като предмета вече е скрит, останалите участници започват да търсят, като когато са се доближили до предмета, криещият казва думата топло, а когато се отдалечава от предмета – студено. Целта на играчите е да намерят скритият предмет възможно най-бързо. Давай. Стоп! Излизате от кадър. По-рано трябва да е. Още по-рано. Айде, да. Сега ти си го приемам. Давай. Айде с усмивка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Аз съм последна.